Аз искам да питам, ние до кога ще правим компромиси с Делян Пеевски и с Бойко Борисов? До кога ще... Все едно, пичовете ригнаха вота, казаха, не, няма да има машинно гласуване и всичките българи, и тогава ние ще отидем да ги броим гласа. Не, бе, тапанар, смотан, върви в парламента и го застреляй, бе, брат. Ще броим гласовете. До кога, бе, брат? До кога? Бах ти трухарите прости, бе, брат. За 2026 аз се надявам на българското население да му порасне гръбнак, защото се оказва, че плужеците имат по-висококачествена костна структура от нас. И да сме живи и здрави и да се разбираме всички и доброто да победи. И да няма световен глад. Това си пожелавам. Ами аз такова съм. Аз съм по-добър от моите опоненти и никога няма да падна на тяхното ниво, нищо, че те са корумпирали цялата система, така че те да печелят всеки път. Аз ще им покажа, че с добро ще стане и ще ги победя с моя глас. Ще ги гласувам да се махнат. И те ще се махнат, защото са гласували. Последно. Искам само да кажа последно. Че преди 100 години... Стига е Дурски, как така си е преди 100 години. Преди 100 години социал-демократите правят същата тази схема. Идва един чичко, дет не мога да рисува.